Добър вечер! Чуйте моя глас, с който ще се опитам да ви облека с съждения, които вие да проверите, да приемете или да отхвърлите. Всеки ден, всеки час ние получаваме информация от тук и от там и се оказва, че тази информация не може да я съхраниме в нашата черупка, поради което я шкартираме, изхвърляме и в нас остава само най-важната информация. Тази информация, която се запечатва в нашето съзнание. В природата няма място, където да се съхранява информация. Ние не сме естествени същества, ние сме изкуствени същества и има едно място, в което се съхранява информация. Здрасти, Манчо! И това място не е в природата, това е в облака за информация. Обаче няма място, където се съхранява информация за мисли и чувства. Защото информацията може да се раздели на информация, която е хладна и студена, и информация, която е чувствена. Най-вероятно има такова място и понеже ние сме първите същества на Земята и в космоса, които имаме възможност да трупаме в това пространство, в този облак, не само информация, която е техническа или която е друга, ние имаме възможност най-вероятно да съхраняваме информация, която е свързана с чувства и с емоции. Мога да ви дам пример, че едно цвете може да е красиво, и то е красиво цвете, но уханието, което то разнася и което на нас ни доставя удоволствие да го помиришем, е именно ето такава подобна информация, която ние приемаме и я превръщаме в нещо, което е космическо, нещо, което е непознато. Затова сме отглеждани тук на Земята. Затова тези от нас, които имаме душа, а душата е свързана с емоциите, с сърцето, с вдишката, ние сме способни да трупаме такава информация, която се съхранява по някакъв начин някъде. Къде? Не мога да ви кажа къде. Но, крайна сметка, ние се намираме в едно изключително деликатно и опасно място, защото няма за първи път попадаме в една такава ситуация. Нямаме учители. Единствените учители, които трябва да потърсим и да намерим, това са същества, които с изключителна мъдрост са ни оставили белези и пилони, по които ние да ги разузнаем и да ги последваме. За да станем последователи на тъмнината, в която не се вижда нищо и в която е изключителен студ, така както е в космоса, не е необходимо никакво усилие. Ето това е според мене, според великия честен мошеник, глупак от село Глупоглец, това е начина и усета, който трябва да ни води дали информацията предизвика у нас хлад
или предизвиква у нас студ. Защото хлада идва от тук, а топлината идва от тук. Знаете, вече казах, топлината е резултат от светлината. И биде светлина, казано е в Библията. Топлината е производна на светлината. Ще ви дам пример. Един снаряд, изстреляното оръдие, се движи с много голяма скорост, докато не срещне препятствие. В момента, в който срещне такова препятствие, тази граната или този снаряд се взривява и предизвиква топлина. Изгаряща топлина. Тоест, това е едно доказателство как скоростта и светлината могат да се превърнат в топлина, с която ние да възприемаме и да създадеме емоции. Всеки ден, когато сме под слънце, ние сме приемници и потърпевши от тази топлина и не на всички тя действа лечебно или търпимо. Даже може да не забележаме, че ние следваме чужди пътища. Едно от тези усещания, които може да изпитаме, това е неудовлетворението. Винаги, когато чувстваме неудовлетворение, а това е много често, ние трябва да знаем, че не сме на правилния път, защото ако ние имаме топлина, ако ние имаме разбиране, ако ние имаме приемане, не може да чувстваме неудовлетворение. Погледнете само колко хора отиват и се връщат от работа с неудовлетворение, с недоволство. Това означава, че тези хора са потиснали душата си под влиянието на този ум, който ум, ако е силен, той е като един октопод и той пуска своите пипала навсякъде, включително ограничава нашето душевно развитие и еволюция. Ето затова в ситуация на медитация, в ситуация на немислене, ние даваме шанс на нашата душа да се развие, да се отпусне и в такива състояния ние изпитваме блаженство. Защото това е състоянието, което се изпитва много преди нас, но само определени хора, а не масово и не всички. Защото пътя, по който ние вървим, той не е групов, не е колективен, той е само въпрос на личен избор и въпрос на лична отговорност. Самотността или усещането за самотност е същото. Това е индикация за това, че ние не разбираме този свят, че ние не сме разбрани от този свят. И кой цвете на поляната се интересува от околните цветя? Никое. То си расте за себе си. Така както и ние в масовия случай, като цветята, растеме за себе си, но ние имаме душа. И тази душа, в момента в който тя цъфне, тя става притегателен център на други души, които са в същото усещане на самотност,
И може би да се окаже, че моите вопли и стенания предизвикват някаква топлина във вас, усещане за нещо истинско, за нещо добро, на което аз не съм носител. Тоест не съм източник. Това усещане не може да дойде от мене, това усещане може да дойде само отвътре, от всеки нас, който се вгълбява и разбира, че ние сме душевни същества. Същества с душа. Ума нашия трябва да е подвластен на нашата душа и той трябва да изпълнява тези неща, които са угодни на душата, а не тези неща, които са угодни на ума. А при нас е точно обратното. В това число и при честния мошеник толкова години е доминирал ума, доминират знания, някои от които са много полезни, някои от които не са толкова полезни, но видно е, че съм имал някакъв усет и леко по леко съм игнорирал тези знания и тази линия на получаване на знания. Във Вселената възможността да получиш знание е безкрайна. Само ще ви кажа, че всяка една цивилизация, както нашата, трябва да има способността от този безкраен океан от информация да извади само тази информация, която е полезна за него. Както примерно рибарите не отиват да ловят океана, те отиват да ловят рибата, крабовете, китовете, делфините, те убиват. Защото за всички тези деликатеси в кавички от труповете на живи същества се хранят и се захранват маса хора, които никога не са си задавали въпроса това добре ли е, зле ли е, полезно ли е, на къде води това. В крайна сметка ние използваме само една част от информацията. Избирателно. Не ви говоря против информацията. Думата информация прави от чичката in, което означава вътре, и форма. Тоест, всяка една форма, която е създадена и която ние приемаме за природна или неприродна, е указание, белег. Ако отидете на някой планински връх и изкарате там 2-3 часа сред природата, вие ще усетите едно безвремие, едно блаженство, нищо не костващо. Там нещата в природата практически не се променят. За разлика от нас. Защото всеки един ден, всеки един месец, година, покрай нас нещата се променят и ние се променяме. До сега не знаеме какво е живота. Нямам представа какво е живота. Дори за това нямаме знания. Имаме безкрайно много знания по това, по това, безкрайно глупости. Имаме някакви знания за това, за това, но за живота нямаме знания. Ние не знаем какво е това живота.
А това е изключително важно. Как може да твърдим, че сме живи, ако ние не знаем какво е живота? Толкова години сме си пропиляли от живота, без да си задаваме въпроса какво е живота и какво е смъртта. Няма да цитирам Исус, който казва: и аз ви нося вечния живот. Живота е вечен, вероятно за Исус, но за нас не е. За нас той е един отрязък от времето, в което ние имаме възможност да удължим живота си. Има безкрайно много техники в тази посока, които ние не знаеме и не се интересуваме. Защото нас това не ни интересува. Ние сме жертва на консумативния ум, който само гледа да взима и да трупа. А тук не е въпрос за трупане. Думата трупам пролива думата труп. Докато едно същество е живо, то не е труп. Труп се превръща в момента, в който ние отсечем едно дърво и го превръщаме в труп. Ние убиваме едно животно и го превръщаме в труп. Ние се изнасяме от скафандъра, от водолазния костюм, който наричаме наше тяло, и то се превръща в труп без да има живот в себе си. Защото живота не може да минава през един труп. Някой път, когато имате възможност, застанете гръбно към едно дърво и усетете как през вас ще претече ток от енергия, ток от информация, как веднага вие ще станете дървото, ще усетите и неговите корени. Качете се и седнете и застанете прави върху някое отсечено дърво, само дънер, и усетете какви енергии ще минат през вас. Защото това отсечено дърво то съществува в онзи енергиен вид, и то не може да стене, а дори да стене, то усъкътено дърво, корените му живеят. По същия начин сме и ние, до момента сме, който сме подвластни на ума си, ние сме неживи. Ние сме същества, които искаме само да взимаме, да получаваме, а не да даваме. Не може така. След като получаваш, ще даваш. Това е естественият процес. Естественият процес за природата, на която ние, въпреки че сме изкуствени същества, сме подвластни. И затова не е нужно да мъдруваме, нужно е само да разберем, че информацията не е нещо, което е, което умира. Една информация съхранена, тя може да стои милиони години. И за нея може да я ползва само този, който има подходяща антена, с която той да хване съответната информация, да я превърне в мисъл, да отработи мисълта и да я превърне в действие. Тоест всички наши
поведенчески стереотипи са подчинени на един механизъм, който ние не разбираме. И дори не знаеме, че сме роби на този механизъм. Много е важно това да може да разберем. Не казвам да разберете, защото способността да отсееш житото от плявата е способността да отсееш полезната информация от безполезната информация и да можеш да използваш полезната информация в такава посока и в такова, което да ти донесе морално удовлетворение, да ти донесе чувствено удовлетворение, удоволствие. Спомнете си, в Библията е записано, че Господ е казал на евреите и им дал манна, прана, и е казал всеки да взима по толкова, колкото да му стигне за един ден. Праната, това е живот. Ето, шести ден вече започнах, вече съм без храна. Днеска пропих вода. Сложих си тук на прозореца вода, която е със слънце, да събере слънцето, да събере енергията. Водата се явява един акумулатор на енергия, на слънчева енергия, превръща я в топлина и когато ние поглъщаме такава вода, ние поглъщаме енергията на слънцето. Нормално ли е едно същество 6 дена да не яде и 5 дена да не пие и да ви говори по подобен начин? Защо го правя това? Има много причини, за които няма да говоря днеска, но те са духовни, душевни практики, които се препоръчват и които не става така за един ден и за два дена. Трябва с една последователност да се върви по пътя и да говорих за праната. И евреите, водени от алчност и от консумация, започнали да трупат мана, да се запасяват. И казано и писано е, че на следващия ден маната е станала червива, почна да вони на лошо. Тоест, тя не може да се складира. Същото и с животворната енергия. Както променливия ток не може да се складира, няма акумулатори за променлив ток, така и живота, и маната не могат да се складират, и праната. Те се получават откъде? Еми не сме, не от нас. Един от начините, по които може да я получим, това е с дълбокото дишане, в което да участва долната част на белите дробове и по този начин да пречиствам организма си от мръсни застояли въздух и да го правим по-витален, по-жизнен. Но за това нещо се изисква да умощиме тук. Ама кой от съвременните бизнесмени ще тръгне да практикува такова дишане? Той мисли постоянно за пари, постоянно за власт, постоянно за секс. И вие виждате и сме потърпевши всички от това. Всички. Толкова години. Хиляди години. И никой не си задава въпроса защо ни се случва това. Ако приеме, че ние сме програми, то идва един момент, в който
нашите програми се разрушават от информацията. Информацията не може да се разруши, но нашите програми блокират от ненужната информация. От тази информация, която ние не можем да обработим, която не ни е нужна. Тази информация, която ни е нужна, тя е много малка. Една от тях е, че ние трябва да стимулираме развитието на духовната тъкан в нас, душевната, и по този начин да се отклоним, да излезем от коловоза на менталното развитие, който няма да ни заведе никъде, защото ние сме негодни. Нашата същност не е ментална. Не е ментална. Мозъка ни не трябва да доминира над нашата душевна същност, защото той трябва да служи на душата. Информацията съществува винаги. Достатъчно е само да я вземе като един плод, да откъснем от дървото, да го изконсумираме, и ще дойде време, в което ние ще може да получаваме нужната ни информация в по-голям обем, без да има посредничество на извънземни светове, които в момента ни захранват с информация, която е тяхна. Тя не е наша. Информация, която ни превръща в скотове, в убийци, в комерциални същества. Няма как да ви разкажа, че в космоса няма бизнес. Няма пари там. Няма размяна на ценности. Няма. Само тук на Земята сме се изродили и сме станали роби на парите, роби на вещите. Думата вещ и думата вещица, думата вещер, думата свещ, думата свещеник имат общ корен. Този корен влиза в думите посвещение. Коренно различна дума. Колко време може да гори една свещ? Колко време един свещеник може да проповядва неща, които не разбира, неща, които не усеща, само защото той е излязъл от един институт и се научил да превръща словото в бизнес, бизнес за себе си, бизнес за църквата, бизнес против нас, бизнес кражба. Защото Бога любов, казано е Бог е любов, къде е любовта в един свещеник, бизнесмен в черно расо? Къде е мъдростта в един свещеник? Ние не знаем какво е мъдрост, но няма мъдрост. Самия факт, че свещениците не са обичани, самия факт, че свещениците за всяко едно погребение и раждане взимат пари, показват, че те са фалшиви. Ябълката взима ли ви пари, когато ви дава плода? Черешата взима ли ви пари, когато ви дава вкусната череша? В природата всичко е безплатно. Страданията и глупостта също. И ние трябва да тръгнем и да вървим по един път, който се нарича зрелост. Зрелост. Честният мошеник последно време търси този път, споделя с вас съждения, които не ви ангажират.
Какво ви ангажира? В процеса на тързание се раждат подобни думи, които могат да бъдат плодове на моите състояния и аз не ви ги продавам, аз ви ги подарявам. И вие, ако ги консумирате и усещате, че те имат вкус, ако усещате една топлина, която ви залива и облива, значи вие имате нужда от тези плодове. Не съм източник аз. За да поникне едно дърво и даде плод, който вие да опитате, това не става без слънцето. Слънцето е това, което дарява вкуса на всеки един плод, включително и на този плод, който в момента се опитвам да ви предложа и ви предлагам. И се надявам, че за вас той е вкусен. Знаете ли как се чувства едно дърво, което по него се качват малките деца и му чупят клоните, които му крадат плодовете, децата? Знаете ли как се чувства една овца, на която изаковат детето, или една крава, която я подкарват към кланицата и там я чупят краката, за да не подскача, да не може да подскача, преди да я вкарат? В момента, в някои моменти, честният мошеник се усеща като едно диво животно, което се е хванало в капана, не може да се освободи от него, готово е да прегризе крайника, готово е да умре, само и само да излезе на свобода. Какво е свободата? Никой не може да каже какво е свободата. Свободата е вяра. Свободата е живот. Ние тук не сме се родили, за да бъдем роби. Ние сме станали роби. Поради нашата ниска култура, поради нашата ниска неспособност да се предпазим от пипалата на този октопод, който е много висша. Няма такова създание с такъв мозък. Не ви приказвам против мозъка. Казах ви, че ние имаме централна нервна система, която е съсредоточена тук, и имаме симпатична нервна система, която е съсредоточена долу в областта на слънчевия сплит. И когато между тези две нервни системи започне карамола, ние страдаме. Следователно, нервните системи трябва да работят в синхрон, а това може да стане само тогава, когато по-нишото бъде подчинено на по-висшето, а по-висшето е душата. Сърбам си по парата, не съм разочарован. Повече мога да се каже, че съм огорчен, но това не е разочарование. Повече мога да кажа, че съм притеснен от това, че близките около мене не виждат и не споделят ценностите. Далече са от тях, но не мога да ги съдя. Не аз ще ги съдя. Ще дойде момент, в който ние сами ще се съдим. Едната наша същност
ще съди другата наша същност, защото в нас има една същност, която е ментална, има една същност, която е душевна. Това се нарича двуполюсност. Вижте и в музиката. И в музиката има двуполюсност. Вижте и в изкуството. И в изкуството има двуполюсност. Вижте едно дърво. И в дървото има двуполюсност. То има корени. Има корона. Ние може да полетиме само тогава, когато двата полюса са синхронни и двете крила, с които може да полетиме в космоса и в околното пространство, са еднозначни, равни. И тогава ще дойде момента за полета над тинята, над пустинята. Ето виждате ли, тиня и пустиня имат общ корен. Едната е пустиня без вода, а другата е тиня, която е пълна с вода. Не знам и не ми се иска да говоря повече. Ще приключа. Ако вие сте усетили някакви вибрации, които са положителни, аз добре съм си изпълнил произведението, музиката, която ви изпълних. Ако вие не сте доволни, аз съм лош цигулар, извинявам се за което, и не съм успял да нахраня слуха ви с подобни съждения, с които почнах и с които ще завърша. Ние сме трески, ние сме молекули в космоса. Молекули, заредени с чувства, които обаче, когато станат повече, представляват страхотен интерес в отвъдното, което ние не разбираме, което ние не знаеме и даже не подозираме за него. Благодаря ви за това, че загубихте частици от времето си да слушате произведението на един честен мошеник, защото това мога, това правя, това давам.